Тази седмица при нас пристигна Rainbow Daytona от DIW. Цената на този часовник е 77 000 евро и в следващите минути ще видите точно защо този часовник разделя колекционерския свят на две. Ние сме официален сервизен партньор на DIW за България, както и официален сервизен център. Минават през нас хиляди часовници от всякакви марки, но тук е нещо, което нито една друга марка не може да покаже. Затова, когато дойде този DIW часовник, реших да покажа честно, без да го хваля, само защото е скъп и без да го критикувам, само защото Rolex не го харесва. DIW означава Design Individual Watches. Немската компания е основана от двама колекционери и ентусиасти, които решават да направят нещо, което Rolex никога не би направил. Да вземат оригинален механизъм на Rolex и да го трансформират изцяло. Важно е да разберете едно нещо веднага. DIW не произвеждат реплики. Те използват само чисто нови механизми, свалени от чисто нови часовници, и това, което правят, е заменят корпуса от корпус създаден от тях, безел създаден от тях, циферблат и каишка, направени от материали, каквито Rolex никога не би произвел. Rainbow камъните е наредени по различен начин и цветовете, каквито швейцарците не биха одобрили никога. Rolex официално не одобрява никакви модификации на своите часовници от трети страни и затова даже Artisan de Genève имаха дълъг спор в съда, който не знам точно как излезе, но те продължават да работят. DIW е часовник, който не може да сервизирате в официален сервис на Rolex. Но ние сме официален сервизен партньор и сервизен център за България. Нека да видим какво получавате за 77 000 евро в тази Rainbow Daytona. Това, което веднага грабва окото, е безелът. Наричат Rainbow S наредени камъни в пълния цветови спектър. Розово, оранжево, жълто, зелено, синьо, виолетово. Всъщност може да бъде какъвто желаете, защото те правят всичко, което клиента пожелае. Преди да продължим, ако ви харесва съдържанието, което правим, абонирайте се, за да не пропускате следващите видеа, които правим. Следващата седмица идва нещо, което не сте очаквали да видите тук. Циферблатът на този часовник е синьо-бял дизайн с розови акценти на стрелките. Логото DIW е изписано на циферблата вместо стандартното космограф Daytona. Тук някои колекционери спират, защото виждат DIW там, където очакват да видят Rolex. За тях това е deal breaker. За други това е нещо, което всеки мечтае. Да направи собствения си мечтан часовник и по начин, по който той желае. Има да нещо, което никой друг няма, нещо, което е направено специално за вас. Също така, каишката може да бъде всякакви цветове, шевове и отново Rolex никога не би пуснал от фабриката нещо, което вие сте си решили. Тук говорим за нещо леко, удобно и много стилно. Нека поговорим за парите. Защо 77 000 евро е много пари за всеки? Оригиналният Rolex Rainbow Daytona в момента стартира от малко над 200 000, до вторичен пазар стига до 420-490 000. С други думи, ако искате Rainbow Daytona направен от Rolex, говорим за поне 400 000, а DIW ви дава възможност за 77 000. И получавате абсолютно часовник направен по ваш дизайн. Защото, пак казвам, те предлагат да направят каквото вие желаете. Въпросът е дали да направите часовник по ваше желание или тази инвестиция не е правилна. Тук пазара се разделя в две крайности. Ако искате да сте индивидуален, оригиналните часовници на Rolex имат един тип пазар. Този часовник е индивидуален и е направен за конкретният собственик. Почти никъде не се намират тези часовници в втора употреба, защото хората ги обичат, защото са ги направили по собствено желание. Фирмата предлага да направи пълна персонализация на задния капак. С една дума, на задния капак може да има вашите инициали. Вашето име ще бъде изписано на гаранционната карта на часовника и не по-малко те дават 7 години гаранция за всичко, което са произвели. Ако купувате такъв часовник, това е едно да купувате изкуство, което никой все още не е осъзнал. Вие купувате индивидуалност и когато седнете на масата с всички останали, вие ще бъдете абсолютно уникален. Работят също и с модели на Audemars Piguet, работят и с модели на Patek. Всичките тези техни клиенти, ако потърсите в Instagram и в другите социални мрежи, ще видите, че
техни клиенти са наистина успели хора, осъзнали, че искат персонализация и вече стандартните модели, които всеки иска, са му омръзнали. Повечето хора, успели в живота, желаят да бъдат нестандартни и искат да получат нещо, което е направено специално за тях. С цялото внимание на часовникара, който стои зад този проект, собственика на фирмата, който стои зад него, взетите желания от клиента като цветове, разцветки, даже и дължината на кришката. Ако гледате това видео и се питате дали нещо подобно или нещо съвсем различно има смисъл за вас, имаме начин да ви помогнем лично. В описанието под видеото има форма, отнема 2 минути. Напишете какъв бюджет имате, какво търсите, дали е първият луксозен часовник, дали е инвестиция, дали е подарък, дали търсите нещо уникално. Просто напишете какво търсите, ние ще ви дадем безплатен съвет. Ако искате да впечатлите някой, това е начина. Тази тюнингова фирма работи с Patek Philippe, Audemars Piguet и Rolex. Избирате си модел от марката, изпращаме какво желаете вие като краен клиент и те ще ви направят персонална визуализация на бъдещия ви часовник. Но съм длъжен да кажа, нещата не се случват бързо. Персонализация, производство между 3 до 6 месеца, за да получите уникален часовник по ваш дизайн. Но за мен лично чакането си заслужава, защото това убива всички разговори за персонализация.